И разберете ме, говоря сърцето си, не искам просто стихове да... Вие знаете, че за стихове знаем стихове. Но сърцата ни да бъдат реално излизайки от тук докоснати. Искам помазанието на Бога. Това истинско помазание, което Библията казва, че ние вече сме приели Господа. И когато говоря, че сме приели Исус Христос, означава приели сме спасението и помазанието, което се предаде от Исус върху нас. Ние сме помазани. Означава духа на Бога е втрит в нас. И колко е важно да усетиме тази мекота. Реално, жените явно повече знаят, когато се мажат с определени там неща, нали, лицето и там други, как се чувстват по-свежи, някакси други. Възстановява се кожата. Колко е важно в духа да имаме това докосване. И аз вярвам, че го имаме. И нещото сме повече от някои, но защото в мира на Бога, в взаимоотношението в духа, аз винаги съм казвал, ще повторя това, защото ми е много важно. Опитал се Никодим, който е учител по това време, да се обясни с Исус, да му каже, че знае нещата, че никой не може да върши това, което върши, защото ако Бог не е с него. С други думи, Бог е с тебе. Така, въобще Исус не му отговори. Той казва просто, ако не се новородиш, ако не слезе помазанието в тебе, ако не слезе духа в тебе, въобще не ми говори с мои думи. Той казва, няма да влезеш в Божието царство, а и на малко няма да видиш Божието царство. Как можеш да влезеш да видиш? Още от земята помазанието на Бога. Ни освобождава и ни новоражда. Имаме тази връзка свръхестествена. И някой казва, че някакви имитации. Не. Духа на Бога е реален. И той докосва, освежава и разтяга сърцето ми. Говори за дарение, правда. Това е дарението, за което говоря. Явно съм тръгнал от дарение, но нека остане това дарението. Ако помазанието на Бога се казва, че даром по благодат, незаслужено, слезе върху всеки, който е приел Исус. И нека да ви цитирам Йоан, казва, тези, с други думи, той дойде в света, яви се, не го приеха и той казва, но от всички тези пък, които го приеха, даде им право, легитимно право да са негови деца. Тоест тези, които вярват в неговото име. С други думи, приели Исуса Христа даром, чрез жертвата на Христа и чрез вяра в делото, което е невидимо. Ние не виждаме, искам да видя, искам да пипна. Виж, в духа си много тънко ще усетиш полъха на Святия Дух. И ако по благодат ние живеем и дишаме, нека да ви кажа относно, ако ние празнуваме, че Исус Христос се е родил, ние ще видим, че с мисия се е родил. Нека да ви кажа, че Библията казва на пророка, преди да ти дам образ, аз те познах, аз те познах и те определих да извършиш волята ми. И след това се казва в псалмите, още когато беше необразуван в тялото, необразувано моето вещество, ти си го видял, ти си бил там, ти си сътворил всички. И никой не е тук на това място, просто е така съм тръгнал. Може би си тръгнал. Но колко е важно сега да срещнеш Исуса и този ден да остане запечатан, защото не е църковен. Христос не е църковен, той е личен. Той е твой. Където отидеш църква. Защото да съберем двама и трима църква. Дали е в домашна група, отзад, отпред, където е на пътя може да съберем. Но Христос да носиме в нас. И колко е ценно да схванеме, че това помазание беше дадено даром. И ако даром сме приели от Него, никога, малко особен съм в тази посока, не знам защо, никога Бог не е натискал никой да дава на някой давай. Но Той е казал, че даването е драговолно на драго сърце, любящо сърце, благодарно сърце. И на служба казах,
А като забогатеете, аз ще ви дам там, ще влезете в земя, където текат мед и масло или благословение. Айде, ще ви... Защото ето тук в пустинята се въртите, аз ще ви заведа на това място. Но като влезете в тази земя, като си построите, буквално пише къщи, като си съградите там нивите, всичко и като да не забравите Господа. И да кажете, тие мои ръце, Боже, много съм трудолюбив. Тие мои ръце успяха. Вижте каква къща, вижте каква кола. Но да си спомниш, че Бог е тоя, който ти дава сила да придобиеш богатство. Халелуя. Може да дадем слава? Колко сърце на другите. Никога Бог не е натиснал. Той. Ако Библията казва, че Христос е младоженица, ние сме невяста, кога младоженец натисне невястата някакси? Той нежно се отнася. Той обича. Той е прекръщен. Той гледа как да я направи да е изгодно, да е добре, да е приятно. Защото я обича. И естествено младоженика очаква жената, която е възлюбена и дава всичко, да му отвърне със същата любов. Не я натискай, обичаме. Виж ли, аз те обичам, виж какво направих за тебе, а ти против мене. Не. Той иска същата любов да се върне. Така като говоря за дарение, както всяка служба, в тая посока аз говоря за дарение. Нека да свърша с това, че Бог желае всяко едно дарение да бъде доброволно, не натиснато, не принудено, не да се чувстваш някакси виновен, но от сърцето драговолно да дадеме Божието царство.